Представяме ви част от момичетата на футболния тим Рялко чевци. В поредното издание на материалите, в които ви запознаваме с лицата на женския футбол в България, сме заложили на опита и младостта. Капитанката на тима Алисия Велинова, защитничката Петя Александрова и младата надежда не само на Риал, но и на българския футбол преслава Юрданова. Започваме с капитанката, която не е имала избора да тръгне по друг път, освен по футболния, защото цялото и семейство е обвързано с спорта. Цялото семейство е футболно, баща ми, брат ми, дядо ми и абсолютно всички. Още от малка гледам постоянно футбол и се интересувам от футбол и нямаше как да не играя футбол. А, бил съм само на един ваш матч до момента, но тогава успява да отбележиш гол срещу Етра Велико Търново. Като гледам статистиката и в други срещи се разписваш, това ли е най-силното ти качество да си един от водещите реализатори в отбора? Ами, може би този момент, в който се намираме, да, това е най-силното ми качество защото тези голове са от изключително значение за нашите победи, но мисля, че има други неща, които са водещи, които по-скоро би ги нарекъл като мое качество. Какво може да кажеш за колектива в вашия отбор, тъй като видяхме, че има и по-опитни, по-големи момичета, но има и доста малки, които имат бъдеще. Как се разбирате в тима? Ами, точно поради тази причина, че малките са доста добри, с доста голям потенциал. И поради тази причина ние много добре се разбираме. Те успяват да разсъждават като по-големи и мисля, че ще постигнем по-големи успехи за напред. За какво мечтаеш ти самата? Искаш ли трансфер в по-добър отбор в България или гледаш към чужбина? със сигурност не искам трансфер в друг отбор в България. Ами за чужбина, честно казано, не знам. Може би времето ще покаже. Защо никой не може да свали от трона не сега през последните години според теб? Ами защото НСА взимат всички момичета от отборите, които са най-изявени. Там живеят в общежития, отделно тренират всеки ден и е много по-различни условия имат. А и когато вземеш всичко най-добро в България, е трудно някой да те свали от трона. Една от основните защитнички в отбора на Реал Ковачевци, Петя Александрова. Стандартен въпрос. Какво те запали по футбола? Интересен въпрос. А, това беше доста отдавна. На 13 години мисля, че бях, когато а, ни сформираха от училище за турнир а, по футбол. Мисля, че беше първият ни турнир в Багоевград. Всичко почна като на шега да пробвам как е. И от тогава се запалих. Беше доста интересно, беше нещо ново и нестандартно за момиче и това ме запали. За какво мечтаеш? Повечето момичета искат да са в а, първенство, което е с силен женски футбол. Може би ти искаш нещо подобно? Ами за момента си поставям по-малки цели за себе си. Главно да се развивам аз, а може би за в бъдеще националния отбор, надявам се, а, всичко с времето си. Като специфика на игра, какво определяш като най-силното ти качество? А, може би това, че съм бърза. Ти си по-ръстова, със сигурност си по-висока от повечето съотборнички. На какво ниво, в, а, и съотборнички, и противнички, разбира се, на какво ниво според теб е в България футбола? И има ли възходящо развитие? А, мисля, че има възходящо развитие. Нивото според мен а, не е високо. А... Може би защото в повечето отбори има и много малки момичета. Има много девойки, да, хубаво е да се тренира от малък, за да може да, а, да израсваме като цялостен футболист. И все пак, има ли подобрения в а, нивото на футбол в България през последните години? А, мисля, че има подобрения, да, с всяко Първенство ставаме по-добри, синхронизираме се и трябва, трябва повече опит, повече игра, повече а, обиграване и а, контроли, футболни срещи, може би с чужди отбори. Преслава Йорданова, едва на 15 години, но въпреки всичко момиче с страхотен потенциал, състезателка на Рялкова Ковачевци. Кажи ни нещо, което питам всички останали. Какво те запали по футбола на първо място? Ами, още от малка в село игра с момчета. Те доста да за това да се запаля по футбола. След това дойдох с баща ми да гледаме случайно един матч на Ковечевци и реших да се запиша. А, добре, имаш бекграунти в други спортове, била си волейболист. Как така наделя футбола пред волейбола? Футбола винаги ми е бил <към> повече в сърцето. Играла съм 5 години в волейбол, но футбола, наистина ми беше пълно сърце. Като лична оценка за себе си, какво мислиш, че ти е най-силното качество и къде трябва да работиш още, за да подобриш играта си? Трябва да работя много ама много. Ударите са ми, така да кажем, силата и техниката. В следващия кръг на Swiss Capital League Рялкова Ковачевци приема на стадион Димитровец Спирин Лейдис. Към момента отборът е на 8-то място в класирането.